Здравейте на всички, които ни гледат по Българска християнска телевизия. Вие сте с поредицата Корени на вярата. Знаете какво казва народът ни за хора без семейство и место жителство? Той или тя е дърво без корен. Нашата вяра има нужда от корени. Корени въдворени, потопени, вкоренени в Божието Слово, защото без Библията вярата е сляпа, суха, като мъртво, дърво без корен. Точно поради тази причина в телевизионната поредица на Българска християнска телевизия Корени на вярата изучаваме предмети и съдби от живота на Библията, в които Бог и Неговата воля са основния фактор на благословението, успеха и щастието, от които всеки един от нас, човеците, се нуждае. И ако познаваме по-добре тези принципи, ако познаваме по-добре съдбите на библейските герои, които са човеци като нас, ние ще се справяме много по-добре в нашия живот. И особено в нашата вяра. Томас Карлайн бил шотландски писател през средата на 80-те. Той е казал, нещастието е трудно за човека. Но на всеки човек, който устоява в благоденствие, има стотици, които устояват в нещастие. Мисля, че е бил прав. Богатството е съсипало повече хора, отколкото нещастието. Библията ни показва множество примери за хора, които са започнали добре с Бог, но са се отдалечили в момента, в който са преуспели. Цар Сул бил толкова смирен, когато го избрали да стане цар, че дори се опитвал да се скрие от хората. С времето станал толкова арогантен, че се опитал да убие наследника си. Цар Давид бил толкова чист по време на младостта си, че е наричан мъж според Божието сърце. С времето Давид станал самодоволен, което го отдалечило от Бог за известно време. Цар Соломон бил толкова смирен, че в момента на стъпването в длъжност се помолил на Бог за мъдрост, така че да може да води народа по най-добрият начин. За съжаление, след време Соломон станал снисходителен и доста екстравагантен. Всички ние се сещаме за хора, които не са могли да устоят на успеха и славата. Главният директор на една много измамна компания бил син на смирен пастор. Известна жена, водеща на предаване, била много активна служителка в църквата си. Тя започнала кариерата си с големи очаквания, но в момента, в който станала известна, тя започнала да злоупотребява с наркотици и секс. Няма много хора, които са успели да се изкачат по стълбата на успеха и да запазят равновесие. По време на премеждия и несигурност се отваря нова възможност за Йосиф да докаже верността си към Бог. Ние продължаваме в тая трета сесия с случаят Йосиф, който е за нас пример за подражание в трудности, в изкушение, в болка, а по-късно и в живот на успех и благоуспяване. Фараон имал два странни съня и никой от неговите съветници не знаел значението им. Най-накрая виночерпецът се спомнил за Йосиф. Фараонът заповядал да доведат Йосиф в двореца. В книгата на Бития 41 глава, започвайки от 14 стих, се казва: тогава фараонът заповяда да повикат Йосиф. Той се обръсна, преоблече се и дойде при фараона. И фараона каза на Йосиф: сънувах, но няма кой да изтълкува съня ми. Казаха ми за теб, че знаеш да тълкуваш сънища. Йосиф му отговори, че не той тълкува сънища, а Бог ще даде отговора на фараон, отговора, който търси. Йосиф не се опита да се пазари с фараона. Не му предложи: ако ти изтълкувам съня, ще ме пуснеш ли, за да се върна пак при баща си? Не направи никакъв опит да използва случая, за да се възползва.
мисля си, че Йосиф се остави в Божиите ръце. Можеше да каже на фараона: преди да ти разтълкувам съня, имам да ти кажа нещо за този виночерпец. Той е най-неблагодарния и нехаен човек, когато познавам. Обеща да ми помогне, когато бях в затвора, и забрави. Остави ме да лежа в затвора цели 2 години. Ами ако същия човек открие отрова в питието ти, може пак да забрави да ти каже. Ще ти разтълкувам съня, ако се отървеш от този виночерпец. Йосиф обаче не показа никакъв признак на непростителност към виночерпеца, нито пък се направи на арогантен, казвайки: дай ми няколко съня и ще ти ги изтълкувам. Той каза: не мога да направя това сам, но има Бог, който може. Йосиф не се срамуваше от своя Бог дори и в Египет. Никога не се изтъкна дори и да можеше. Йосиф винаги признаваше Бог като източник на сила. Остави бъдещето си в Божиите ръце и даваше на Бог цялата слава. Фараон разказа на Йосиф за сънищата си, които звучаха като кошмар. 7 тлъсти крави бяха изядени от 7 по-мършеви. 7 класа пълни с жито бяха изядени от 7 по-тънки и сухи класа жито. Фараона не знаеше какво означава това. Йосиф обаче с Божията помощ и насока можа да му даде отговор. В книгата Битие 41 глава от 29 стих се казва: ето идат 7 години на голямо плодородие по цялата египетска земя, а след това ще дойдат 7 години на глад и всичкото това плодородие ще се забрави в египетската земя, защото гладът ще опустоши земята. Няма да се познае плодородието на земята поради онзи глад, който ще последва, защото ще бъде твърде тежък. Йосиф дори отиде по-далеч. Той не просто даде тълкованието, а дори даде много добър съвет. Нека фараонът потърси умен и мъдър човек и нека го постави над египетската земя. Нека направи фараонът това и нека постави надзиратели над земята. И в 7-те плодородни години нека събере 1/5 от реколтата на египетската земя. Нека съберат цялата храна на тези добри години, които идат, и събраното жито нека бъде под фараонова власт за храна в градовете и нека го пазят. И храната ще се запази за 7-те гладни години, които ще настанат в египетската земя, за да не се опустоши земята от глада. Резултатът от този съвет означаваше моментално повишение за Йосиф. Тогава фараонът каза на Йосиф: понеже Бог ти откри всичко това, няма никой толкова умен и мъдър, колкото си ти. Ти ще бъдеш над дома ми и целият ми народ ще слуша твоите думи. Само с престола си аз ще бъда по-горен от тебе. Вярвам, че фараонът беше управляван от Бог, а дори и не подозираше това. В притчи 21 глава, 1 стих се казва: сърцето на царя е в ръката на Господа като водни бръзди. Той го обръща на където иска. Много често Бог работи така, че да насочи реката в посоката, в която той иска. Истината е, че фараонът беше инструмент в ръцете на Бог. Представете си изненадата, когато Йосиф стана заместник на фараона. Всъщност, Бог го подготвяше за тази позиция. Тези 13 години в страдание, робство и затвор бяха неговата подготовка. Истината е, че Бог подготвяше Йосиф години, за да е готов за позицията, която щеше да заеме. Сега, когато беше на 30, Йосиф стана втория най-влиятелен мъж в Египет. Искам да обърнем внимание на нещата, които Йосиф направи добре, за да намери благоволението на Бог. Йосиф прие успеха не като егоистична награда, а като възможност да бъде специално използван от Бог. Когато фараонът му предложи позицията, той не каза: аз не съм подготвен за това, аз съм бивш затворник. Да си смирен не означава да бъдеш несигурен. Смирение е да откриеш дарбите, които Бог ти е дал, и да ги използваш за Негова слава, а не за своя. Още нещо, което направи Йосиф, е да работи усърдно във всяко нещо. В книгата Битие 42 глава Библията ни казва, че през годините на плодородие земята даде предостатъчно.
Йосиф събра храната, произведена през тези години, и я складира в египетските градове. Във всеки град имаше житници, големи складове за жито. Библията казва, че Йосиф складира толкова много жито, като пясъка в морето. Дори не можеше да се запише, беше далече над мерките, които можеха да го отчетат. Забележете колко мъдър беше Йосиф. Дори речникът му беше индустриален. Използваше глаголи за действие. Той излезе, пътува, събра и прави записки. Йосиф не беше пасивен лидер. Той беше отговорен през всички тези 7 години на изобилие. Йосиф не беше само отговорна фигура, а запред на ръкави и работи здраво като добър администратор. Още нещо, което Йосиф направи, за да има Божието благоволение, е като използваше позицията си в полза на другите. Не като голяма част от българските политици. Битие 47 глава казва, че 7-те години на глад дошли изведнъж, точно както Йосиф бил казал. В тези трудни времена Йосиф можеше да използва властта си, за да помогне на най-слабите. Вместо това той имаше чудесен план, който помогна на всички, без изключение. Първата година на глад накара хората да се платят за житото. Можеше да направи нещо като социален фонд с помощи, но не го направи. Той искаше да запази достоинството на хората така, те сами щяха да си спечелят прехраната. Втората година трябваше да си купят житото, като продадат конете си и всичко, което притежаваха, докато не им остана нищо за продаване. Крайна сметка трябваше да продадат земята си, себе си като роби на фараона. Фараонът ставаше все по-богат и по-могъщ с всяка изминала година. Йосиф утвърди и издигна позицията, която имаше господарят му, а хората вече нямаха с какво друго да си купят жито. Тогава Йосиф им даде семе и ги направи да живеят под аренда. Те можеха да задържат една пета от произведеното, но 20% от всичко, което произвеждаха, трябваше да дават на фараона. Каква сделка? 80% за тях при положение, че не притежаваха нищо. Сега хората имаха възможност да откупят пак свободата си, притежанията си, земята си. Не е странно, че бяха толкова благодарни и казваха на Йосифа: ти ни спаси живота. Знаете ли, Йосиф е преобраз на Исус в Стария Завет. Исус идва при нас, когато сме най-бедни, и ни предлага духовни богатства. Прошка на греховете, цел в живота, вечен живот на небето. И всичко това безплатно. Нищо чудно, че го наричаме Спасител. Ако ти имаш повишение, преуспяваш бизнес, ново къща, кола, отдаваш ли славата на Бог, казвайки: Бог е добър към мен, или си казваш: на това място съм, за да мога да благодаря на Бог с делата си. Йосиф получава голяма отговорност изведнъж. Дава му се голяма отговорност и позиция, когато е само на 30 години. Въпреки че той научава доста повече през последните 13 години. Търпение, покорство, лоялност, чувствителност. Но това, което най-много щеше да му послужи, беше смирението. Нека да кажем заедно — смирението. Като малко момче Йосиф беше любимецът на баща си и най-вероятно го очакваше живот пълен с привилегии и надменност. Библията ни казва, че най-великият между нас трябва да бъде слуга на всички. И нека си кажем честно, най-добрите лидери са смирени и служат на всички останали. Бог направи Йосиф смирен чрез преминаването му през затвора и робството. И когато премина през всичко това, той вече имаше смирено и чувствително сърце към хората. Казват, че гордостта е голям капан. Особено за хората, които постигат някакво ниво и позиция и се мислят за повече от другите. Мислят си, че светът се върти около тях. Библията ни предупреждава, че гордостта предшества разрухата, а надменният човек ще падне. По принцип, това не става веднага или съзнателно, а бавно и без да се усетят. В тях се развива арогантен дух. Умните хора много често са над системата и над другите. Поставят себе си там. Снисхождението е друг капан на успеха. В Лука 16 глава Исус ни разказва за един богат млад мъж, който живеел луксозно, ядял най-хубавата храна, но съвсем забравил
нуждите на бедните, които всеки ден просили и ровили по кофите, за да намерят нещо за ядене. Питали ли сте се някога как менеджерите на големи компании се награждават едни други с милионни премии, а техните обикновени работници взимат съвсем ниски заплати? Или политиците, които вземат милиони левове, а на края на годината дават 2-3 хиляди на бедните? Много лесно се свиква на най-добрите спа почивки, на най-добрите златни курорти, най-известните ресторанти и най-хубавите хотели, а на бедните се дава някакво мизерно подаяние. Гордост, снисходителност, арогантност, фалшива стабилност – това са капани на успеха, това са големи изкушения. Трябва да си много силен човек, за да не паднеш в тези капани. Мисля си, че най-големия капан на успеха обаче е развлечението. Когато нещата потръгнат добре и си успешен, животът ти поднася толкова много възможности, развлечения, без да имаш и момент да се замислиш за нуждата си от Бог. Работим толкова много, за да имаме повече неща, които мислим, че ще ни донесат щастие, а те не го правят. Опитваме се да впечатлим хората с всичко, което имаме, а те вероятно ще ни наранят. Изведнъж цялата илюзия ще свърши. Един ден ще оставим всичко това и ще отидем при Бога, а Той няма да се интересува колко къщи сме имали или колко титли сме спечелили. За Него е по-важен характерът, какви сме вътрешно. И най-вече ще ни пита дали сме познали Господ Исус Христос като наш Спасител. Затова Йов е казал: гол дойдох на този свят и гол ще се тръгна. Затова и Павел казва на Тимотей: на уния, които имат богатството на този свят, заръчвай да не високо умстват, нито да се надяват на непостоянното богатство, а да се надяват на Бога, който ни дава всичко, изобилно да се наслаждаваме, да струват добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри, съчувствителни. Така те ще събират за себе си имот, който ще бъде добра основа за в бъдеще, за да се хванат за истинския вечния живот. Говорейки за примера на Йосиф, който остана верен на Бог въпреки успеха, а преди това в трудностите, изкушенията и болката, нека да се върнем към първоначалната причина за болката на Йосиф. Рано или късно, живеейки на този свят, ще бъдем наранени от някого другиго. Дали ще останем огорчени или ще минем през процеса на прошка, ще определи остатъка от живота ни. Йосиф отново ни показва пример за това, че ако човек отвърне правилно на болката, ще бъде изобилно благословен. Братята на Йосиф изминали целия път от Ханаан до Египет, за да търсят жито. Познайте с кого се срещнали там. В Библията се казва, че гладът в Ханаан бил толкова голям и те били толкова отчаяни. И чувайки, че в Египет има зърно, те направили всичко възможно, за да отидат. Няма ли си и представа, че брат им Йосиф, когато продали като юноша, е управникът на тази страна и отговорник за разпределението на храната? Виждайки Йосиф, те не го познали, но се поклонили пред него, за да молят за прехраната си. Не е изненада, че не разпознали Йосиф последния път, когато го видели. Той бил само на 17 години, сега бил на 40. Тялото доста се променя между 17 и 40 години. Ако някога сте присъствали на 25 годишнината от завършването на гимназията, знаете за какво става въпрос. Въпреки че те не го познали, Йосиф ги разпознал. И като ги видял как се покланят пред него, той си спомнил за съня, който Бог му бил дал и как братята му се покланили пред него в този сън. А сега, виждайки какво правили те, му се отдавала перфектната възможност за отмъщение. Братята му били на мястото, на което той се е мечтал те да бъдат през последните 20 години. Той можел да ги унизи публично или да ги притесни финансово. Можел да им каже: съжалявам, но се тръгвате вкъщи без нищо. Аз съм брат ви Йосиф и ако си мислите, че ще ви дам нещо след всичко, което ми сторихте, сте луди. Не ме интересува, че ще умрете от глад
и по-добре се тръгвайте, преди да размисля и да ви сторя нещо по-лошо. Йосиф можело да раздаде справедливост. Нали знаете, око за око. Да ги вкара в затвора, за да видят как се е чувствал той. Можело е да им каже, че ще ги екзекутира и в последния момент да ги продаде като роби. Нали точно така постъпили и те с него? Йосиф имал перфектната възможност да бъде лош. Но забележете какво е направил той. Първо, обвинил братята си в шпионаж. Те протестирали и се защитили, че не са шпиони. Казали му, ние сме твоите слуги, ние сме 12 братя, синове на един човек в хананската земя. Най-младия е днес при баща ни, а единия го няма. Йосиф продължил да ги обвинява. Ще ви изпитам, нито един от вас няма да се тръгне от тук, докато не доведете най-малкия си брат. Един от вас ще отиде да го вземе, а останалите ще чакате в затвора. Така ще разбера дали казвате истината и дали държите на думата си. Ако не го направите, вие сте шпиони и ще бъдете осъдени за това. Така Йосиф ги пратил в затвора за 3 дни. За мен е изненадващо, защо той не им се открил веднага, за да им прости и да се помирят. Мисля, че е имало няколко причини, поради които Йосиф не направил това. На първо място, най-вероятно е бил удовлетворен да ги види как страдат временно, а може би е бил изкушен да ги накара да си платят, да не им обърне внимание и да ги помилва, както те не го помилвали, когато го хвърляли в ямата. Вкарал ги в затвора за 3 дни, точно както той бил пратен в затвора. Възможно е Йосиф истински да се е борил с изкушението и да не е знаел какво да направи. Въпреки, че за мен обяснението, което повече ми харесва, е сънят, който Йосиф е имал като малък. 11 снопи, жито, се е кланяли на неговия сноп, а братята му били само 10. Липсвал един. И сънят му не бил изпълнен напълно, докато всичките 11 не били там. Най-вероятно Йосиф си е мислил, че Божията воля не е изпълнена, докато Вениамин не бил с тях, затова той щял да го изчака. След 3 дни Йосиф отишъл при братята си и им казал: промених мнението си, всички може да се приберете в къщи, освен един, той ще ми бъде заложник. Като се върнете за още жито, по-добре доведете най-малкия си брат или няма да получите нищо. Братята му се прибрали много разтревожени. Казвали си, това не се случва заради нашия брат Йосиф. Спомните си как ни молеше за живота си, а ние не го послушахме. Затова сега имаме такъв проблем. Рувим им казал, не ви ли казах да не съгрешавате срещу момчето? Вие не послушахте, сега трябва да отговаряме за кръвта му. Знаете ли, съвестта има дълга памет. Обажда се дори и след 20 години. Братята му се върнали пак в Ханаан, но храната им отново свършила и трябвало да отидат до Египет за втори път. Но сега трябвало да вземат с тях брат си Вениамин. А когато Йосиф видял своя брат, с когото биле от една майка, дълбоко се разчувствал. Отишъл в покоите си и плакал там. Последните глави на Битие няколко пъти се казва, че Йосиф е плакал. По това той много прилича на Исус Христос. Имал е чувствително сърце. Тогава Йосиф измил лицето, съвзел се и се върнал при тях. Приготвил им пиршество и ги е сложил да седнат на масата поред от най-малкия до най-големия. Те били много учудени. Как той е знаел това? Йосиф направил така, че на Вениамин да сипят 5 пъти повече храна от останалите. И това му гарантирало завистта на братята. Спомнете си, че имало голям глад. А тези овчари нямали много храна, но на Вениамин му сложили повече, отколкото на всички останали. Йосиф видял как братята му се държали враждебно с Вениамин, точно както направили с него преди 20 години. На сутринта, след пиршеството, те се запътили към вкъщи. Най-вероятно са се чувствали прекрасно и са мислили, че мисията им е изпълнена. Вениамин бил с тях, Симеон бил освободен от затвора, а чувалите им били пълни с зърно. В момента обаче, който стигнали до края на града, ги спрели хората на Йосиф и попитали: защо връщате зло за добро? Господарят ни ви е помогнал, а вие сте откраднали любимата му чаша. Те отвърнали:
не сме откраднали нищо от господаря ви, а ако сме, тогава се заклеваме, че ще ви станем роби. Но те не знаели, че Йосиф им бил подготвил едно последно изпитание. Библията се казва, че стражите започнали да претърсват от най-малкия до най-големия. Намерили чашата в чувала на Вениамин. Тогава братята се раздрали дрехите, слезли от магаретата и се върнали в града. Казали, че няма да се върнат обратно от дома без Вениамин. Тогава още веднъж се отзовали пред Йосиф. И Юда направил едно много смело изявление. Той казал, моля те, нека аз да остана като роб на господаря ми, вместо Вениамин и нека той да се върне заедно с братята ми. Не мога да се върна пак при баща ни, ако малкия ни брат не е с нас. Не ме оставяй да причиня такава болка на баща ни. С други думи, Юда казвал, освободи Вениамин, а мен вкарай в затвора. Дори ако трябва ме екзекутирай, но нека момчето си тръгне, моля те. По-големите братя на Йосиф доказват, че сърцата им са дълбоко променени и в онзи момент Йосиф им се разкрива. Има една драматична сцена в 45-та глава на Битие, където Йосиф се открива на братята си. Той им казва, аз съм Йосиф, баща ми жив ли е още? А братята му не можели да отговорят, защото били ужасени от истината. Затова Йосиф им казал, елате по-близо, аз съм брат ви Йосиф, този, който продадахте в Египет, не се страхувайте и не се окайвайте за това, че ме продадохте. Това беше за добро, за да се спасят животи и Бог ме прати тук, за да ви помогна. Те все още били безмълвни и не вярвали на очите си, така че Йосиф им повторил отново. Бог ме изпрати тук, за да спаси народа ни от ужасния глад. Истината е, че не вие ме изпратихте тук, а самия Бог. Лошото, което ми сторихте, Бог го обърна за добро. Йосиф вярвал, че Божията ръка била върху него. Злото, което братята му сторили, Бог го обърнал за негово добро. Използвал позицията на Йосиф, за да спаси цялото семейство на Израел. Бог може да вземе злото, което хората правят, и да го обърне, за да извърши волята си. Така направи и с Исус. Той беше арестуван. Подиграваха му се, биха го, разпънаха го на кръста и го убиха. Бог използва това ужасно дело, за да спаси света от греха. И докато умира, Исус се моли, Отче, прости им, защото те не знаят какво правят. Един от начините, които може да ни помогне да простим днес, е като си спомним обещанието в Римляни 8 глава 28 стих. Ние знаем, че всяко нещо съдейства за добро на тези, които обичат Бога и са призвани според Неговия план. Бог може да използва най-ужасното нещо, което човек може да ви причини и да го преобърне така, че да изпълни волята си в живота ви. Дори и да не разбираме точно сега причината за страданието си. Нека изчакаме, както направи Йосиф. Нека се доверим на Бог, че Той има план за нас. И нека се помолим, Господи, да бъде Твоята воля. Нищо повече, нищо по-малко и нищо друго. Аз съм сигурен, че Бог ще ви благослови. Корени на вярата. Корени, които помагат нашата вяра да устои през времето. Вярата ни в Бога, упованието ни в Бога. В дни на болка, в дни на изкушение, в дни на страдание, в дни на изпитание, в дни на успех, в дни, когато ние сме предизвикани да отмъщаваме за злото, което ни е направено. Верността ни към Бога във всички тези ситуации казва, Господи, Ти си решил. Ти имаш най-доброто за мен. Господи, Ти си бил винаги близо и в тъмнина, и в светлина, и в радост, и в скръб. Аз се обръщам към всеки един от вас и
насочвам отново вниманието ви към този пример за подражание Йосиф, който наистина ни показа, че верността към Господа е безценна и тя води по пътя към доброто, към успеха, към щастието, към едно добро бъдеще. И Бог ни казва: мисли имам за вас. И те са мисли за добро, а не за зло. Мисли за бъдеще и надежда. Нека Бог да привдигне надеждата ни и да ни укрепи във вярата ни. Амин.